Сега искам да ви срещна с една от най-бързо развиващите си тиктокърки. Доста екстравагантна, доста различна, много харесвана от тинейджерското поколение и до мен е Лин Шо. Хайст! Благодаря ти за прекрасното представяне. Радвам се, че ти хареса. Намираме се в центъра на София. Ресторантът се казва Стандарт, но за мен няма нищо стандартно тук. Въпреки че сме в София, тук изглежда се едно сме си баш на село и там си гледат домати. Абсолютно, да. Гледат си домати, обстановката е точно в селска кръчма, в селски къща, не кръчма, къща, в селски двор. И нещата, които сега ще ви представим, също са адски наподобяващи и близки до домашните, като по това време. Домашен соден хляб, содена питка. Тук си я правят. Си го правят. Да. Тези кюфтенца, искам да ги пробвам на тях, моля те. Добре, седят и ме гледат. Те са с телешка и свинска кайма и с страшно много лук. Виждаш ли вътре колко много? Казаха, че имат 16 подправки вътре. Да, точно така. И я да видим сега дали ще ти харесат. Много добро. Добре ли са? Уникално. Буквално 16-те подправки се усещат всичките. Чакай, аз такива меки кюфтета, които лесно се дъвчат. Да. Не съм ял. Казаха, че са ги запържили от едната страна и после са си ги опекли, за да са хрупкави. Точно така. Браво, бе. Изключително. Тя много купила като информация. А тези картофи, запомня ли? Три пъти печени тези картофи. Значи печени, почти полуизпечени. После сварени. Полусварени, но после напълно пържени. Изпържени. Да ги пробвам аз. За да хрупкат. Селски са. Много яки. Да ти разрежа ли от телешки език върху пак домашния им хляб с билково масло, с чедър и с синьо сирене? Yes, please. Заповядай. Thank you. Ето тук да си пробваш и от... Аз не знам дали го искам този телешки език. Защо? Аре ще го пробвам. Малко е живо, знаеш. Сигурно. Според мен ще е трудно за ядане. Сега. Аз пък хапнах само език. Телешко. Има вкус на телешко просто. Като се абстрахираш от факта, че е език. А това? Тахан, нахут и още вече други неща, които ги забравих да си призная. То не се ли слага на питката? Слага се. Yeah. Слага се, но първо искам да го пробвам така. Даже са топли. Това е много яко. Без мета, това е най-вкусната кухня, която съм ял. Уникално е. Много добро. Удари джакпота. Ще пробваш ли буритото? О, само то не остана да го пробваме, Майя. Да. Ела тук. Тя няма търпение. Няма търпение. Я да го видим. Ще взема средната част. Вземи я. Няма нищо люто. Само да ви кажа, няма нищо люто. Няма някакво гуакамоле вътре. Той каза някакво с авокадо. Това е уникално вкусно. Пробвай го и ти. Започвам след маничко. Искам да видя тези картофи, предполагам отново със същите, но те ме спечелиха още от първото. Само при мириза. С какво се смащавка ли каза? Да. Много вкусни тия картофи, наистина. Леле, как ще се наядеме? Добре, че не си обух панталон с колан. Ще гръмне. Да, го разкопчаваме едно по едно, само докато изядеме всичко. Изглежда ми сочна. Много е сочно. Авокадото е супер вкусно. Трябва да се разбере повече за този ресторант. Ако имате възможност, намира се точно до Ной, на Стамбулийски, така че елате и го посетете, защото малко места има такива, даже да не кажа, че почти няма. Супер готиния вайб, супер вкусната храна. Буквално 10 out of 10.